Еми, пускам го. Добро утро, YouTube! Така ли, за вас не знам дали е добро утро, не знам кога ще гледате този клип, но ето го, първото хранене за деня за мен извара с малко домашно сладко от ягоди, защото мога да си го позволя. И рязко преминаваме към хранене номер 2. Така е рязко в клипа, но всъщност между двете хранения има разлика от 3 или 4 часа, по-скоро 4 часа, като всъщност това не е хранене номер 2, това са продукти за хранене номер 2. Като това тук е протеин, Nestlé Lion и кисело мляко. От тук ще взема около 30 грама протеин, около 50-60 грама Nestlé Lion и около 200 грама кисело мляко и след малко ще ви покажа как изглежда в завършен вид. Като цяло съм по простите неща, не обичам да се занимавам много с готвене и особено първите две хранения са ми такива, но след това вторите две ще са ми малко по-различни и се надявам да мога да ги снимам в този клип. Айде! И ето как изглежда хранене номер 2 в завършен вид: въглехидрат, протеин и някакви мазнини. И това е. Изяждам го, минават около час и половина и отивам в залата за лежанката. В един от своите клипове Никола си удари шамар и изведнъж се пострига и обръсна, затова ще пробвам в този клип. Пас майката не стана! И тъй като видимо това с шамара при мен не сработи, сега отивам към годиницата на Крас, за да се пострижа по обикновеният начин. Косата е готова и сега отивам към залата. И ето ме вече в залата, като това тук всъщност е втора работна серия на лежанката. Първата работна серия, не знам защо фотоапарата ми нещо заби и спря да записва. Като първата серия лежанка беше с 113,5 кг за 3 повторения, като фейлнах и направих само 2, не знам защо, при положение, че предната тренировка в същата зала в Ямбол с 113,5 направих 2 серии по 3. Но както и да е, реших да делоудна, тъй като фейлнах и всъщност не точно делоуд, а просто намалих тежестта на 110 кг и продължих да правя тройки, като най-вероятно следващия път отново ще пробвам на 113,5. Причината за този фейл на лежанката мисля, че беше, че предния ден се раздадох супер много на лежанка с дъмбел, там правих с 40 кг и се раздавах на макс и предполагам просто е дало отражение, тъй като днес имах и мускулна треска на раменете и гърдите, което е нещо супер рядко и може би не съм получавал от не знам много време, но както и да е. Днес ще ви споделя, че също ще направя някакви промени по програмата, като промените са мотивирани от това, че първо започвам Lean Bulk, в смисъл аз вече съм го почнал, горе-долу миниката им приключи, ако не се лъжа, около 20 май, нещо такова. И постепенно започна да увеличавам калориите, като в момента съм на около 2500-2800 калории. И това са ми калориите за бълг в тренировъчен ден. И това, което искам да кажа също е, че искам да направя експеримент малко с бълкинга, като най-вероятно ще правя нещо от сорта на 6 или 8 седмици. Така от 4 до 8 седмици може би бълк и примерно една или две седмици кът, но доста агресивен кът, като просто искам да изпробвам как това ще се отрази на Lean Bulk. В смисъл дали ще ми пада силата, дали по-скоро ще цикля на едно място или нещо такова. Просто искам да се направя експеримент, тъй като от сегашният миникът, който направих, съм доста доволен, защото почти си върнах килограмите, които бях от преди миниката. Силата ми не падна по време на миниката. Сега се върнах и килограмите, почти върнах килограмите, които бях преди миниката, а пък почти не съм мазал.
И мисля, че се получи нещо като рестарт. Не знам, не мога да го обясня, но искам да се направя някакъв експеримент и затова може би ще правя 4 към 1 или пък 8 към 2 или нещо такова. Нали, 4 седмици бълг, една седмица миникът или 8 седмици бълг и 2 седмици миникът. Нещо такова. Като естествено ще ви информирам кога започвам да правя тези миникътс. За сега сме на Lean Bulk. Като тук виждате всъщност едната промяна, която съм направил в програмата, която всъщност промяна направих преди около 4 седмици. Вкарах упражнение за прасец. Всъщност съм вкарал 2 упражнения за прасец, но първото упражнение още не съм го снимал, ще го снимам и него. Той е в тренировка а пък това тук е тренировка Б. Тоест промените в програмата съм до момента съм вкарал 2 упражнения за прасец, но не е само това. Драг кърл, мисля, че вече сте го виждали, че го върнах отново. Вместо драг кърл правих сгъване с дъмбел, но там отново стана супер тежко и дъмбелите са много големи и като ги завъртам, ги удрям в тялото си, затова отново преминах на драг кърл, като не го правя точно драг кърл. Малко съм си го модифицирал за мен си, но просто така някак си го усещам по-добре, което не е никакъв довод, но просто така ми остава удоволствие да го правя. Тук оператор е снимал от дебелата вена нещо. Крас се е впечатлил. Тук отново редувам с упражнение над глава за трицепс, като много хора се оплакват, че това упражнение не го усещат, не се напомпват от него, което е напълно нормално, тъй като крайникът ви е дигнат нагоре и може би това, как да кажа, в смисъл, по време на самото упражнение едва ли ще усещате напомпване, тъй като предполагам кръстта по-трудно стига до там, но пък като спрете с упражнението, след това всъщност усещате напомпването. Но пък напомпването не е някакъв критерий за това дали вършите нещо или не, така че просто много хора около мен и включително и клиенти са ми казвали, че това упражнение не го усещат да ги напомпват. Спокойно, това упражнение не е нужно да ви напомпва и е напълно нормално да не ви напомпва. Но, пак повтарям, напомпването не е никакъв критерий. Другото, което е, върнах Butterfly Lateral Raises, тъй като постоянно сменям залите, а пък във всяка зала машината е различна и затова свободната тежест като цяло се е една и съща навсякъде, така че върнах Butterfly Lateral Raises да мога да следя прогреса, като Butterfly е това упражнение, което виждате в момента. Нарочно го правя леко навреден напред в началото, тъй като точно от семинарът на Menno Henselmans, там, в смисъл не от семинарът, но от самият курс, човекът, който го показваше това упражнение, леко се навеждаше напред и реших да го изпробвам и аз леко се навеждам напред и честно казано, мисля, че е окей така. Някакъв лек читинг. Фотоапаратът ми леко куца, не знам, в смисъл, губи си фокуса постоянно, не знам дали е от самият фотоапарат или от обектива, но ще го сменя най-вероятно обектива, защото почвам да се дразна супер много на този автофокус, ако от обектива да е. Ето го и новото нещо, което съм вкарал в програмата, упражнение за врат, мотивиран от Джеф Нипърт. Като всъщност това упражнение за врат го усетих и в трапеца, в горния трапец. То затова красме бара де-факто по гърба, така е по средния трапец. Ще се направя експеримент да вкарвам упражнение за врат, тъй като спрямо ръце и така нататък врата ми наистина изостава и ще направя експеримент и аз една година да видя дали наистина ще имам прогрес, като ще вкарам и още най-вероятно 2 упражнения, но ще ви ги покажа в друг клип, тъй като гледам, че вече тренировъчните кадри завършват и ще трябва да ви оставям с останалата част от влога. За сега новите неща по програмата са 2 упражнения за прасец и най-вероятно 2 или 3 упражнения за врат, като ще ги видите в бъдеще. Сега ви оставам с простите до края на клипа. Това дали аз си го правя. Нали, планирите има такива с чугър. Кой ще го правя? Там ли е Макса? Много хора питаха как се пие
креатина. Сега ще покажа как се пие креатина. Най-добрият начин на пиене на креатин. Една лъжичка с дръг. If you smell... Така се пие креатин. И тренировката свърши. Случайно се надкъпувка. Случайно се засекахме в създаката в залата. Сега в момента сме пред Lidl, ще купим разни неща, прибирам се да правя след тренировъчно хранене и трябва да сгубявам този клип за днес. За вас. Четвъртък. Всичко е за вас. Чай, че ми се вижда ръката така. Аре, че няма време, човек, стана 6. И дойде време за след тренировъчното хранене. Състои се от 5 цели яйца, зърнесто сирене, оризов чипс или чипс с оризовки, нещо такова, цял пакет и 2 цели ябълки, които са 340 грама. Това цялото е след тренировка, като момент да обърна фотоапарата, за да не гледате само храна, като по принцип ми се иска да снимам и последното хранене, мил номер 4, но този клип трябва да кача днес, в четвъртък, така че съм участвал почти лайв. Няма да го кача последното хранене, четвърто хранене, но то ще се състои от пилешки гърди и огромна салата. Най-вероятно салата ще е около 800 грама салата от краставици, домати и гледам какво на хладилника, чушки, зелени чушки. Това ще е последното хранене, плюс още нещо за мазнини и може би още една-две ябълки за въглехидрат, тъй като имам да наваксам най-вероятно с фибрите, тъй като до момента съм ял предимно бокуци. Но това е. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, споделете какво сте видите още в този канал и that's all folks. До скоро!